А сега дойде време да ви разкажем за една жена с добро сърце и огромна любов към животните. От 5 години, скъпи приятели, насам, тя всеки ден отделя от времето и скромната си пенсия, за да се грижи за 50 безпризорни кучета. Вижте! Какъв е проблемът и защо ни потърсихте? Преди около година съвсем случайно разбрах за една възрастна жена, която съвсем сама се грижи за над 50 кучета в един приют, който се намира между Железница и Плана. Исках да ви разкажа нейната трогателна история за това как тя сама, без помощта на правителство, община или каквито и да е други доброволци, всеки ден ходи по 2 часа с градски транспорт от Враждебна до началото на село Плана, за да храни кучетата, да се грижи за тях, да им почиства клетките. Оказа се, че тя явно е била доброволка в стария приют в Горно Богров и някаква част от кучетата вероятно явно са били преместени в стара станция на МВР, която се намира там до село Плана. Незнайно защо този приют остава без общински грижи и тази жена от 5 години, както каза тя самата, всеки ден прекарва по 2 часа на отиване и 2 часа на връщане, 4 часа на ден, само за да отиде и да се върне в приюта. Този приют има над 50 кучета. Тя всеки ден отива, разхожда всяко едно от тях, го пуска от бокса, чисти клетката, дава им храна, дава им вода. През зимата водата замръзва. Тя трябва на всяко куче индивидуално да носи вода. Естествено, че пенсията не изстига. За щастие си е намерила 1-2 спонсора, които и дават някаква храна на месец. Но въпреки това, тя над 70 години трябва да носи тази храна всеки ден и да я дава на кучетата. Това са килограми, които тя трябва да носи. Включително аз я питах, дай си Боже, ако се разболееш от грип, нали, какво правиш? Тя каза, че болна, здрава, права, тя трябва да отиде, защото знае, че тези кучета единствено на нея разчитат. При кучетата са настанени в станция на МВР. Какво прави държавата за тях? Явно нищо пише, обекта се охранява от МВР, там охрана няма никаква, поне от една година насам. Общо взето, доколкото разбирам, всички в момента си прехвърлят топката, той не е напълно легален този приют. Типично по-български. Съвсем по-български. Жената е много притеснена всъщност това да стане публично достояние, защото изключително много се притеснява какво ще се случи с кучетата, нали, когато се разбере, че този приют е един вид полунелегален. И така, на ръба на закона, тя сама от добра воля, всеки ден, зима и лято, ходи за да храни и да се грижи за кучетата. Аз дори разбрах, че тя има друга работа, но въпреки това всеки ден ходи за тези кучета. Тя поема ролята на държава, на община, сама жена, пенсионер на над 70 години. Аз си попитах какво, как да ти помогна, нали? Публичност ли, доброволци ли? И тя каза, ако не може да стане, нали, поне най-добре е да стане легален този приют, за да могат да някакви грижи, финанси да постъпват. Вика, най-малкото някой да ми помага, аз не издържам физически, това е тежка работа. Имат, нали, клетките, разпадат се, трябва да се оправят, физическа работа, да се чисти сняг, да се извеждат кучетата. Тя е една малка жена, която едва смогва дори физически. Мисля, това е гора, която в зимно време е заснежена, има дълбок сняг. Как е възможно държавата 5 години да не предприеме никакви действия, за да помогне по някакъв начин на тази жена? Как си го обяснявате? Аз това не мога да си го обясня. Прехвърляне на топката, прехвърляне на отговорността и чиста безсърдечност. Ето, скъпи приятели, не остава нищо друго, освен да се срещнем за въпросната жена и да направим всичко по силите си, за да й помогнем. Повече от 5 години, вие всеки ден пътувате по над 2 часа от София до тук, до село Железница и обратно, за да се грижите за над 50 кучета. Какво ви дава сили на вашата възраст на всеки ден да полагате толкова много грижи за живота? Това ми е последният етап в живота. Дадах дума на Господа, че тази мисия ще изпълним. Просто има мисия и трябва да изпълним. И държим да изпълним. Докато има такива добри хора, има надежда. Още утре, скъпи приятели, Влади Василев ще се срещне с баба Люси, която е посветила живота си на грижата за животните. Ще разберем от нея с какви трудности се сблъсква ежедневно.